От изследването на Акаша, петото евангелие, трета лекция. Кристиания, Осло, 3 октомври 1913 година. Превод от немски, Димо Даскалов. Когато вчера споменах, че онези личности, които обикновено наричаме апостоли на Христос, Исус, изживяха един вид пробуждане в мига на Петдесетницата, съвсем не исках да твърдя, че всичко онова, за което ще стане дума в обсъждането на така нареченото Пето Евангелие, е било достъпно за нормалното съзнание на апостолите. Така както изглежда то днес, според моето описание. Обаче, когато ясно виждащото съзнание се потапя в апостолските души, там то открива и разпознава онези образи, за които вече стана дума. Обаче в апостолските души всичко това се прояви не толкова като образи, а като, ако ми позволите този израз, един непосредствен живот, като непосредствена опитност, като чувство и сила на душата. И всичко това, което по-късно апостолите изнесоха като свои проповеди, завладели дори и тогавашните гърци, всичко, което послужи като мощен тласък за последвалото християнско развитие, накратко онова, което те носеха в себе си като душевна сила, като сила на сърцето, то бликна не от другаде, а от онази жива сила на петото евангелие, която те носеха в самите себе си. Те можеха да убеждават и да действуват по своя неповторим начин, защото нещата, които днес ние дешифрираме под името Пето Евангелие, тези неща те носеха в своите души, въпреки че не си служиха с думите, до които ние прибягваме днес. Те възприеха докосването до всепобеждаващата любов като един вид пробуждане и всичките им по-нататъчни действия се определяха от този основен факт. Чрез тях действуваше онази сила, в която се беше превърнал Христос след мистерията на Голгота. И тук ние стигаме до онзи момент, когато трябва да обсъдим земния живот на Христос в смисъла на петото евангелие. Никак не е лесно да обхванем този живот с помощта на днешните понятия, обаче с помощта на някои идеи и понятия, които вече сме освоили в хода на нашите духовно-научни занимания, ние можем да се доближим до една от най-големите земни тайни. Искаме ли да разберем Христовото същество, следва да го обхванем с някои от нашите духовно-научни понятия, макар и в леко променена форма. За да стигнем до известна яснота, нека да тръгнем от онова събитие, което обикновено наричаме кръщението на Йоан в река Йордан. Петото евангелие, то се представя по отношение на земния живот на Христос така, както изглежда за земния човек зачатието. И ние започваме да разбираме живота на Исус от този момент до мистерията на Голгота, само когато го сравняваме с живота на човешкия зародиш, прекаран в майченото тяло. Следователно, от Йоановото кръщение до мистерията на Голгота, Христовото същество минава през един, така да се каже, ембрионален стадий. Самата мистерия на Голгота следва да бъде разбирана като земното раждане на Христос, т.е. смъртта на Исус означава същевременно и земното раждане на Христос. И всъщност земния живот на Христос ние трябва да търсим едва след мистерията на Голгота. Когато, както вчера посочих, Христос беше заедно с апостолите, намиращи се в друг вид съзнание. А всичко онова, което настъпи при възнесението и последвалото го разливане на духа, тези събития, свързани с Христовото същество, ние трябва да отъждествим с онова състояние, което при човешката смърт сме свикнали да разглеждаме като навлизане
духовните светове. И целият по-нататъшен живот на Христос в земната сфера след Възнесението, респективно след Петдесетницата, ние трябва да сравним с изпитанията на човешката душа в така нареченият Девакан, в царството на духовете. Виждаме, следователно, скъпи мои приятели, че в Христовото същество имаме пред себе си едно такова същество, спрямо което ние напълно трябва да променим всички наши понятия, с които сме свикнали да опозначаваме различните душевни състояния на човека. След кратък промеждутък от време, който наричаме период на пречистване или период на камалока, човекът преминава в духовния свят, за да се подготви за следващия си земен живот. Следователно, след смъртта, човекът се включва в един духовен живот. След Петдесетницата, Христовото същество изживя онова, което за него има същото значение, каквото за човека има преминаването в света на духовете, напускането на земната сфера. Но вместо да навлезе в един девакан, в една духовна област, както е присъщо на човека след смъртта, Христовото същество извърши тази саможертва, че, ако ми позволите този израз, свали своето небе тук-долу на земята и започна да търси небето тук-долу на земята. Човекът напуска земята, за да замени своето земно обиталище с това на небето. Христос напуска небето, за да замени своето небесно обиталище с земята. Моля ви да разгледате този факт с нужното внимание и после да го свържете с усещането за всичко онова, което настъпи чрез мистерията на Голгота и чрез самият Христос, чрез Неговата саможертва, а именно напускането на духовните сфери и непосредственото свързване с земята и с земното човечество, чиято еволюция той тласна напред благодарение на своя Христов импулс. Това ни показва, че преди Йоановото кръщение в реката Йордан, Христос все още не принадлежеше на земята. Следователно, Христос навлезе в земната сфера, идвайки от свръхземните сфери. Неговите опитности между Йоановото кръщение и събитието на Петдесетницата трябваше да го превърнат от небесно в земно същество. Тук ние се докосваме до безкрайно дълбоката тайна, че след събитието на Петдесетница Христовото същество се намира вече сред човешките души на земята. Това, което Христовото същество изпита между Йоановото кръщение и събитието на Петдесетницата, стана, за да може Богът да замени своето обиталище, за да може това божествено духовно Христово същество да приеме онази форма, която беше необходима с оглед нарастващата жива общност между Него и човешките души. Следователно, защо настъпиха събитията в Палестина? Те настъпиха, за да получи Христовото същество онази форма, от която се нуждаеше, за да изгради една истинска общност с човешките души на земята. Наред всичко това, ясно става, че събитието на Петдесетница е единствено по рода си, както често съм имал възможност да подчертавам. То представлява слизането на едно висше неземно същество в сферата на земята и свързването му с нея до онзи момент, когато под негово влияние в земната сфера ще настъпи едно пълно преобразяване. Следователно, Христовите действия в условията на земята започват тъкмо от този момент. Ако сега искаме напълно да вникнем в събитието на Петдесетница, ние трябва да прибегнем до помощта на онези понятия, които сме освоили в хода на нашите антропософски занимания. Многократно сме споменавали за посвещението в древните мистерии.
Характерът на предхристиянското посвещение изпъква най-ясно, когато обгърнем с поглед така наречените персийски мистерии или мистерии на Митра. Те съдържаха 7 степени на посвещение. Онзи, който трябваше да бъде издигнат до по-висши духовни опитности, най-напред минаваше през степента, наричана Гарван. Втората степен беше известна под името Окултният, Скритият. В третата степен ученикът ставаше Войнат. В четвъртата степен Лъвът. А в петата степен той беше назоваван с името на народа, от който произхождаше. В шестата степен ставаше Слънчевият герой, а в седмата степен Отец. Относно първите 4 степени, днес е достатъчно да припомним, че окултният ученик беше въвеждан във все по-дълбоки и по-дълбоки духовни опитности. В петата степен той достигаше до онова разширено съзнание, което му позволяваше да се превърне в духовен предводител на своя народ. Ето защо той беше назоваван с името на съответния народ. Когато в древните мистерии някой стигаше до пета степен на посвещение, той ставаше непосредствен участник в духовният живот. От моя лекционен цикъл, държан тук, ние знаем, че земните народи са под ръководството на съществата от висшите иерархии и по-специално под ръководството на архангелой, архангелите. С други думи, посветеният в петата степен се намесваше непосредствено в живота на архангелите. Такива посветени в петата степен действително бяха нужни. Те бяха нужни на самия космос. Ето защо и съществуваше въпросното посвещение на Земята. Когато такава личност се издигаше в древните мистерии до пета степен на посвещение, тогава архангелът на съответния народ, така да се каже, надничаше в душата на посветения и четеше в неговите изживявания. Също както ние разтваряме и четем дадена книга, в която са описани важни подробности, които трябва да знаем, за да пристъпим към едно или друго действие. Това, което беше необходимо за един народ, от което се нуждаеше той, ето какво научаваха архангелой от душите на посветените в петата степен. Посветените в петата степен трябваше да бъдат подготвени в мистерийните школи, за да могат архангелой да ръководят народите. Посветените са посредниците между същинските предводители на народите, архангелой и самите народи. Ако мога така да се изразя, те пренасяха горе в сферата на архангелой онова, което е нужно там, за да може съответният народ да бъде правилно ръководен. Как можеше да бъде постигната тази пета степен в предхристиянските времена? Тя не можеше да бъде постигната, ако душата на човека оставаше в тялото. Душата на човека трябваше да бъде изтеглена вън от тялото. Посвещението се състоеше именно в това, че душата на човека трябваше да бъде изтеглена, откъсната от тялото. И намирайки се извън тялото, душата минаваше през онези опитности, които аз току-що описах. Да, за да постигне необходимото съвършенство, душата трябваше да напусне земята и да се издигне в духовния свят. Когато идваше ред на шестата степен от древното посвещение, степента Слънчев герой, тогава в душата на един такъв Слънчев герой се пробуждаше нещо, което е необходимо за една много по-висша цел, отколкото представлява духовното ръководство на даден народ. Ако насочите поглед към еволюцията на земното човечество, вие ще се убедите как народите възникват, променят се и после изчезват. Народите се раждат и умират също както човешките индивиди. Обаче онова, което даден народ постига на земята, трябва да бъде съхранено за цялото човечество. Работата е там, че даден народ следва да бъде не само насочван и ръководен. Важното е неговите постижения да бъдат съхранени и пренесени над народа. Слънчевите герои бяха необходими тъкмо за тази цел – да се пренесат основните постижения още по-високо от сферата на
архангелой, там, където са духовете на времето. Защото в това, което живееше в душата на един слънчев герой, съществата от висшите иерархии можеха да извлекат точно онова, което им е необходимо с оглед на целия човешки род. Само по този начин можеха да бъдат натрупани силите, които включват качествата и постиженията на всеки отделен народ в общата карма на човечеството. Ето как онова, което живееше в душата на слънчевия герой, беше пренасено горе в космоса. И както посветеният в петата степен на древните мистерии трябваше да напусне своето тяло, за да се издигне до съответните опитности, така и един слънчев герой трябваше да напусне своето тяло, за да се добере до новото си обиталище през този период от време, а именно да се добере до Слънцето. Несъмнено, за днешното съзнание подобни твърдения звучат като някаква басня или като пълна глупост. Но точно тук са в сила думите на апостол Павел, че мъдростта на боговете често пъти изглежда като глупост в очите на хората. И така, по времето на своето посвещение, слънчевият герой живееше заедно с цялата слънчева система. Сега неговото обиталище е там, в Слънцето, също както обикновеният човек живее на Земята, като на своя родна планета. Както около нас има планини и реки, така и по време на посвещението около Слънчевия герой са разположени планетите на Слънчевата система. Да, по време на своето посвещение, Слънчевия герой трябваше да бъде откъснат от Земята и пренесен на Слънцето. Естествено, в древните мистерии това можеше да бъде постигнато само ако посветеният излизаше извън своето тяло. Но когато се връщаше обратно в своето тяло, той си припомняше всички изживявания от периода, през който се намираше извън тялото и можеше да ги приложи като действена сила за еволюцията на цялото човечество, за спасението на цялото човечество. В хода на посвещението, слънчевите герои напускаха своето тяло и когато се изпълваха с необходимите сили, те се връщаха обратно. Едва от този момент нататък те разполагаха с онази сила, която можеше да влее качествата и постиженията на един отделен народ в цялата еволюция на човечеството. И какво изживяваха тези слънчеви герои в продължение на 3 дни и половина, колкото траеше тяхното посвещение? Какво изживяваха те, когато, ако ми позволите този израз, бродеха не по земята, а по слънцето? Своята общност с Христос, който преди мистерията на Голгота все още не беше слязал на земята. Всички слънчеви герои от древността бяха издигани в сферата на слънцето, понеже през онези времена връзката с Христос можеше да бъде постигната единствено там. Христос слезе на земята, идвайки тъкмо от този свят, в който бяха издигани окултните ученици в условията на древното посвещение. Или с други думи, всичко това, което можеше да бъде постигнато чрез процедурата на посвещението за отделни окултни ученици, сега в дните на Петдесетница се разигра като едно природно събитие, което дълбоко засегна апостолите на Христос. Докато по-рано човешките души трябваше да се издигат до Христос, сега Христос слезе до апостолите и в известен смисъл апостолите станаха такива души, които носеха в себе си онова душевно съдържание, което древните слънчеви герои имаха в своите сърца. Духовната мощ на слънцето се изля в апостолските души, за да работи и по-нататък в името на общочовешката еволюция. И за да може тази духовна мощ на Слънцето да тържествува над цялата Земя, като една съвършенно нова сила в планетарната и общочовешка еволюция, ето защо беше необходима мистерията на Голгота. От какво израсна земният живот на Христос? Той израсна от най-дълбоките страдания, от едно страдание, което надхвърля всяка човешка представа за страдание.
За да стигнем до правилни понятия в разглеждането на този важен момент, налага се да отстраним известни възражения от страна на съвременното съзнание. Тук трябва да вмъкна още нещо, което е свързано с разглеждането на Петото Евангелие. Неотдавна излезе една книга, която особено бих препоръчал, понеже е написана от един твърде остроумен човек, но въпреки това показва какви безмислици могат да излязат тъкмо от остроумни хора по отношение на духовните светове. Става дума за книгата на Морис Метерлинг, наречена «За смъртта». Между другите безмислици там срещаме и твърдението, че след като един човек умира, той е вече само дух и не може да страда, понеже се е освободил от своето физическо тяло. Следователно, Метерлинг, остроумният човек, се поддава на илюзията, че може да страда само физическото тяло и поради тази причина мъртвият е лишен от страдание. Той съвсем не забелязва феноменалното, просто невероятно безсмислие, състоящо се в това да се твърди, че страда единствено физическото тяло с неговите физически сили и химически вещества. Обаче те, веществата и силите, изобщо не страдат. Ако те биха могли да страдат, трябваше да страдат и камъните. Физическото тяло не може да страда. Страда душевно-духовната съставна част на човешкото същество. Обаче днес нещата са стигнали до там, че дори и върху най-обикновените неща хората мислят точно обратното на това, което действително има смисъл. Ако духовният живот не би могъл да страда, тогава не би съществувало и никакво страдание в Камалока. Но страданието в Камалока се състои именно в това, че душевно-духовният човек е лишен от своето физическо тяло. Който смята, че духът не може да страда, той не е в състояние да стигне дори до една приблизителна представа за неизмеримото страдание, което Христовият дух изпита през трите години в Палестина. Но преди да опиша това страдание, налага се да насоча вашето внимание и към нещо друго. Нека да не забравяме, че с Йоановото кръщение в река Йордан на земята слезе един дух, който живя само 3 години в човешко физическо тяло, за да мине после през смъртта на Голгота. Следователно, един дух, който преди Йоановото кръщение в Йордан е живял при условия съвършено различни от земните. Но какво означава това, че този дух е живял в условия съвършено различни от земните? В антропософски смисъл това означава, че този дух не е имал никаква земна карма. Моля този факт да се вземе предвид. Цели 3 години в тялото на Исус от Назарет живя един дух, който измина своя мъченически път без душата му да е обременена с една или друга земна карма. Така всички опитности и изживявания, през които мина Христос, добиват съвършено различно значение в сравнение с опитностите, през които обикновено минава една човешка душа. Ако страдаме, ако имаме тази или онази опитност, ние знаем, че страданието е заложено в кармата. Обаче за Христовия дух това не беше така. Той трябваше да изтърпи 3 години без върху него да тежи каквато и да е карма. Но какво означаваше всичко това за него? То означаваше да страда без каквито и да е кармически основания, да понесе незаслужени страдания, да страда напълно невинно. Петото Евангелие е антропософското Евангелие и то ни показва единствения порода си 3-годишен земен живот в човешкото тяло, към който понятието за карма остава неприложимо. Обаче по-нататъчното разглеждане на Петото Евангелие показва нещо друго за този 3-годишен земен живот. С една дума, този 3-годишен земен живот, разглеждан от нас като един вид ембрионален живот, не създаде никаква карма, не пое върху себе си никакъв дълг, никаква вина.
На земята беше изживян един живот, независещ от никаква минала карма, необременен от каквато и да е бъдеща карма. Ние трябва да обхванем тези понятия и идеи в техният пълен, дълбок смисъл. И едва тогава ще стигнем до правилното разбиране на онези странни събития от Палестина, които иначе действително остават като една голяма загадка. Защото какви ли не последици общо човешката еволюция докара това неразбиране на нещата? И въпреки всичко, колко огромна е силата на Христовият импулс. Днес нещата не се приемат в техния дълбок и истински смисъл. Но когато един ден хората ще се умеят да вникнат в тях, те ще разширят и сферата на своето съзнание. Колко често човек пропуска покрай себе си неща, които са пропити с дълбок смисъл. Може би мнозина от вас са чули за книгата «Животът на Исус» от Ернест Ренан, излязла през 1863 година. Хората четат тази книга и не обръщат внимание на забележителните моменти в нея. Може би след време мнозина ще се очудят как са успели да пропуснат особените забележителни моменти в нея. Забележителното в тази книга е, че тя изглежда като една смесица от възвишено описание и сензационен роман, поднесен така да се каже през задните стълби. Съчетанието между едно прекрасно описание и един булеварден роман. Ето кое е странното. Ако се потопите с достатъчна сериозност в текста, вие ще се убедите, че основната тежест от така наречения Христос Исус пада именно върху Исус. Авторът го превръща в един герой, в един благодетел на човечеството, който първоначално е изпълнен с най-добри намерения, за да се увлече по-късно от въодушевлението на масите и за да се поддава все повече и повече на това, което хората на драго сърце биха искали да чуят и видят. Ернест Ренан прилага към Христос в голям мащаб онова, което често пъти прилагаме спрямо себе си, макар и в малък мащаб. Често става така, че хората виждат подема на някакво духовно движение, примерно теософията, и отправят следната картинка. Първоначално вие имахте най-добри намерения, но после дойдоха лошите последователи, които започнаха да ви ласкаят и неусетно вие бяхте подведени, докато накрая допуснахте грешката да говорите само онези неща, които те биха желали да чуят. Така се отнасяше към Христос и Ернест Ренан. Той не се смущава да представи възкресението на Лазар като един вид измама, която Христос Исус е допуснал, единствено с пропагандна цел. Той не се стеснява да покаже как Христос Исус все повече и повече затъва в мътните води на масовият инстинкт. Ето как булеварният роман се намесва към възвишеното описание, което е на лице дори и в тази книга. И своеобразното тук е, че всъщност човек би трябвало да потисне едно здраво усещане за нещата, за да опише едно същество, което първоначално има най-добри намерения, докато накрая затъва в масовите инстинкти и допуска възникването на всевъзможни измами. Обаче Ренан изобщо не се чувства смутен от това и продължава да търси красиви завладяващи думи, стремежа си да опише тази личност. Куриозно, нали? Ето един пример как това, колко голямо е привличането на хората към Христос, независимо дали те имат разбиране за Него или не. Тези неща могат да стигнат толкова далече, че подобен човек да превърне живота на Христос в най-долнопробен булеварден роман и въпреки това да търси красиви и увличащи думи, за да насочи хората към тази забележителна личност. Подобни неща са възможни единствено спрямо такова същество, което се доближава до космическото значение на Христос. И знаете ли, през трите години от Христовия живот би се натрупала твърде много карма, ако Христос би живял според описанията на Ренан.
За напред ще бъде съвсем ясно. Описания, като тези на Ренан, ще се разпаднат мигновенно, понеже хората ще знаят, че Христовият живот не донесе някаква карма от миналото, нито пък създаде някаква карма в бъдеще. Ето едно от посланията на Петото Евангелие. Следователно, в чисто човешки план, събитието от Йордан, което наричаме кръщението на Йоан, може да бъде сравнено с зачатието. Според Петото Евангелие, думите на евангелиста Лука съвсем точно възпроизвеждат това, което ясно виждащото съзнание установява като един вид космически израз на външните събития. Думите, идващи от небето, действително гласяха: Този е моят възлюбен син. Днес аз го родих. Да, тези думи от Евангелието на Лука възпроизвеждат съвсем точно истинския ход на събитията. Раждането или зачатието на Христос в планетарно тяло на Земята. Ето какво се случи в реката Йордан. Сега нека временно да се абстрахираме от факта, чия беше земната личност, в която влезе Христовият дух при кръщението в Йордан. През следващите дни ние отново ще се върнем на тази тема. Днес нека да заострим нашето внимание върху следното, че Исус от Назарет предостави своето тяло на Христовото същество. И така, според данните от Петото Евангелие, до които ретроспективният поглед на ясновидеца се добира, първоначално Христос далеч не беше напълно свързан с тялото на Исус от Назарет. Така че през първите етапи от земното си съществуване, Христос имаше твърде слаба връзка с тялото на Исус от Назарет. Тази връзка далеч не приличаше на онази здрава свързаност между тялото и душата, каквато нормално съществува при обикновените хора. Напротив, телесно-душевната връзка беше от такова естество, че по всяко време, при една или друга необходимост, Христовото същество всеки момент можеше да напусне тялото на Исус от Назарет. И докато тялото на Исус от Назарет изпадаше в един вид спящо състояние, Христовото същество се отправяше в духовен смисъл там, където беше необходимо. Петото Евангелие ни показва, че не винаги, когато Христовото същество се явяваше на апостолите, там присъствуваше и тялото на Исус от Назарет. Често пъти нещата протичаха по такъв начин, че тялото на Исус от Назарет оставаше в една или друга точка, а на апостолите се явяваше само духът, Христовият дух. Но тогава той им се явяваше така, че те лесно смесваха духовното явление с физическото присъствие. Наистина тя долавяха известна разлика, обаче тя беше твърде незначителна, за да бъде забелязана ясно. Тази важна подробност не се забелязва в останалите четири евангелия, обаче в Петото евангелие тя изпъква съвсем отчетливо. Апостолите не винаги можеха да различат. Ето сега пред нас е Христос в тялото на Исус от Назарет, а сега пред нас е само Христовият дух. Разликата не винаги беше ясна. Те често се колебаеха за естеството на своите възприятия, като в повечето случаи, впрочем, те не се замисляха твърде много върху това, приемаха, че стоят пред Христос Исус, т.е. пред Христовия дух, доколкото те можеха да го разпознаят в тялото на Исус от Назарет. Обаче същественото, което настъпи през тези 3 години, беше, че духът все по-тясно и по-тясно се свърза с тялото на Исус от Назарет и като етерно същество. Христос ставаше все повече и повече подобен на физическото тяло, с което разполагаше Исус от Назарет. Забележете, че сега по отношение на Христовото същество, тук отново настъпва нещо съвсем различно от физическите процеси при обикновения човек. По отношение на макрокосмоса, обикновеният човек е един
микрокосмос, едно миниатюрно отражение на целия макрокосмос, защото това, което става в човешкото физическо тяло, е отражение на целия космос. При Христовото същество е точно обратното. Макрокосмическото слънчево същество се формира според образа на човешкият микрокосмос. Непрекъснато се смалява и концентрира, така че става все по-близко, все по-подобно на човешкият микрокосмос. Точно обратното. В началото на Христовия земен живот, веднага след кръщението в Йордан, връзката с тялото на Исус от Назарет беше твърде слаба. Христовото същество все още се намираше извън тялото на Исус от Назарет. През този период от време Христовите действия имаха подчертано извън земен космически характер. Христовото същество вършеше изцеления, които не бяха по силите на нито един човек. То се обръщаше към хората с една могъща, нечовешка убедителност. Христовото същество, едва удържайки се в тялото на Исус от Назарет, се проявяваше като една извънземна космическа сила. Обаче то все повече и повече се доближаваше до физическата характеристика на тялото, с което разполагаше Исус от Назарет. Непрекъснато се смаляваше, приспособявайки се към земните условия. Непрекъснато се концентрираше, така че неговата божествена сила все повече и повече намаляваше. Ето през какви изпитания трябваше да мине Христовото същество, уподобявайки се все повече и повече с физическото Исусово тяло. С други думи, то претърпя едно нисходящо развитие. Христовото същество трябваше да почувства как в своето уподобяване с тялото на Исус от Назарет, могъществото и силата Божия все повече и повече намаляваха. Нисходящото развитие започна от света на боговете и завърши света на човеците. Както някой човек под тежестта на огромни страдания вижда своето тяло да изчезва все повече и повече, така и Христовото същество виждаше как божествената сила го напуска, докато в същото време, като етерно същество, то все повече и повече се доближаваше до земното тяло на Исус от Назарет, докато накрая стана толкова сродно с него, че можа да усети страх, какъвто понякога е присъщ на всеки обикновен човек. Другите евангелия също описват този момент, когато разказват как Христос Исус, заедно с апостолите, се изкачват на Маслиновата планина и Христовото същество, вече напълно потопено в тялото на Исус от Назарет, усеща капките пот по челото. Тази пот идва от страха. Ето как изглеждаше част от нисходящия път на Христовото същество, насочен към все по-дълбоко и по-дълбоко проникване в човешките измерения, в човешката същност на Исус от Назарет. Колкото повече етерното Христово същество се доближаваше до земната човешка същност на Исус от Назарет, толкова повече Христос ставаше човек. Духовните, чудотворни сили на Бога го напускаха. Ние виждаме как целият мъченически път на Христос започва от онзи момент, когато веднага след кръщението в Йордан, той изцеляваше болните и прогонваше демоните чрез своята божествена сила. Така че изумените хора казваха: «Досега нито един човек не е вършил това на земята». През този период от време Христовото същество все още не беше напълно потопено в тялото на Исус от Назарет. От онези мигове, предизвикващи удивление у околните, в продължение на 3 години се стигна до онова безостатъчно навлизане в човешката същност на Исус от Назарет, когато намирайки се в немощното тяло на Исус от Назарет, той просто не можеше да отговаря на въпросите, задавани от Пилат, Ирод и Каияфа.
Христос беше потънал в немощното тяло на Исус от Назарет до такава степен, че на въпроса «Твои ли са думите, че ще събориш храма и за 3 дни отново ще го съградиш?» Христовото същество, потопено в изтощеното и отслабващо тяло на Исус от Назарет, вече не отговаряше на въпросите, задавани пред първо свещеника на юдеите, и остана нямо пред Пилат, който попита: «Ти казвал ли си, че си цар юдейски?» Ето го мъченическият път от кръщението в Йордан до пълната безпомощност. И ние виждаме как тълпата, която доскоро се удивляваше пред свръхземните сили на Христовото същество, вече не го възхваляваха, а застанала около кръста се подиграва с бесилието на един Бог, който беше слязал от небето, за да стане човек. Ако си Бог, слез от кръста. Ти помогна на другите, помогни сега и на себе си. Ето го мъченическия път на страданието. Мъченическият път на Бога от божествената власт до пълна безпомощност. Едно неизмеримо страдание, към което се прибави и мъката за онова човечество, което в своето падение беше стигнало до най-ниската точка, именно тогава, по времето на Голгота. Обаче тъкмо от понесеното страдание, от понесената мъка се роди онзи дух, който се изля над апостолите. Тъкмо от тези неимоверни страдания се роди всепобеждаващата космическа любов, която при кръщението в Йордан слезе от космическите сфери и нахлу в нашата земя, ставайки все по-близка и сродна с човека, с човешкото тяло, минавайки през такова безкрайно страдание, каквото хората не могат дори да си представят, достигайки до пълна безпомощност, за да роди един съвършенно нов еволюционен импулс – Христовият импулс. Ето как изглеждат нещата, в които трябва да вникнем, ако искаме да разберем огромното значение на Христовият импулс. Така, както този импулс ще бъде разбран от бъдещото човечество. Сега ние ще знаем от какво се нуждае бъдещото човечество, за да напредва в своята култура, в своята еволюция. Лекцията чете Катя Николова.